Ако на мозъка не се осигурят правилните хранителни вещества, като кислород, захар, минерали, микроелементи, аминокиселини, също така витамини Е и С, вода, това може да доведе до повреда и болести. Болести като Алцхаймер, Паркинсон, депресия и други. Ние имаме решение, за да предотвратим тези заболявания с натурални добавки, една от които е алоe вера гел с коприва, която е и за сърдечно-съдовата система. Това е продукт с над 200 жизнено важни съставки, необходими за нашия организъм, една от които е ацаманан. В комбинация с Mind Master, който е с вкус на пъпеш и цитрусови плодове, който е за стрес, умора, работоспособност и дава повече енергия. Също така подпомага мозъка на тези, които често забравят. Имаме и друг продукт в комбинация коластра, която е кравешка коластра. Компанията я предлага на капсули и в течен вариант. Тази в момента е на капсули. Кравешка коластра, която е 4 пъти по-силна от човешката. Може да се използва във всяка възраст, от най-малките до най-големите. И другия продукт е ProBalance. Това са студено пресовани минерали и микроелементи, като магнезий за ежедневна доза сила, хром и молибден за нервната функция, калий и калций за мускулно-скелетната система и съставката ценен мед, която регулира алкално-киселинния баланс в организма. И един продукт, който го нямам в момента наоколо покрай мен, това е омега-3 масни киселини, от които организма има нужда, но тъй като тялото не може да ги произведе само, е нужно ние да си ги снабдяваме чрез храната или чрез качествени добавки. Подходящи са за зрение, сърце и мозък. Подходящи са за хора над 18 години, които искат да подкрепят мозъчната функция и паметта. Също така ги препоръчваме за хора с завишени триглицериди, хора, които са активно спортуващи, също така и хора, които не консумират риба или които много рядко консумират риба. Ако искате да се снабдите с тези продукти, попитайте ме как. Вие ще имате възможност да ги получите на заводска цена.